област Запад, 12 часа и 15 минути, ще замине бързият влак за Своге, Враца, Бойчиновци, Брусарци, Лом и Видин. Аз ще спомням, аз ще те закарам сега. Чакайте! Да, бе, спокойно, аз ще те закарам. Къде тръгнете? За следния на посрещане, закарам ти на къде към студентския град. Супер. Тук няма много транспорт, няма тролей, няма как нищо. Така не е. Аз ще те закарам къде трябва. Смерцедес ли сме? Смерцедес сме, как? Да. Уважаеми пътници, билети за всички направления. Ще те моля да не сядаш отпред, защото е само за студентци отпреде, а отзад е да седнеш. Нали да... Принципи си има тук. Това е студентски град, ето тук се строят разни сгради. Леле, много ли е голям? Голем е, той си е като град, не е. То, затова и тарифата е такава, междуградска тарифа, да си вика. Тарифата? На таксито тарифа да се плаща сумата. Аз съм ти засекал километри, да се вика. Да. Те си ми, то си е бая километри. И колко е сумата до тук? Е, сега като спрем, до тук трябва да го изчислим. То се смята гориво, то се смята разни такива неща. Да. Антифриз, ако е през зимата, са сме такова студено. Е, десетина лева, е. Колко? Десетина лева. Е, десетина няма да е. Може ли сам човек да се возиш в Мерцедес, де се вика, и да платиш 10 лева, разбираш ли? Е, добре, то трябваше да вземе и други хора ли с нас? Ама не, то не се взима други хора, това е такси. Има трамвай, защо не си взе трамвая? Еми ти каза, че тук няма градски транспорт. А, така, ама там, еми това де. Аз сега какво съм казал, ти сега ще ме изкараш, аз съм ти виновен. Добре сега, бъде си да не взимаш такси, защо? Защо сега аз какво съм ти виновен? Ама вие ме взехте, ама не съм те взел на сила, нали така? Ема не е на сила, ма еми вие... да, и какво ми... Няма да ми платиш ли, бе? Да, няма. Ти ли няма да ми платиш, бе, мухльо? А? Да. Ти ли, бе? Излез от колата, бе. Жори, дай да запишем някакъв финален анонс, че просто тук повече не мога да седа, отвратително е. Снимаш ли? С усмивка поглеждаме назад към общежитието, в което оставихме един щастлив пенсионер. Заедно с неговите верни приятели студентите. Какво става тук? Нека да видим. Тези ситуации явно са близо до нас винаги и до нашата камера. Жоро, следи това. Здравейте, господине! Какво става? Какво става тук? Ами, какво става? Нещо. Защо викате на това момче? Това не е момче, бе, това е Селендур. Как ще ме обиждате? Мокни, бе! Ама, вие искахте да го биете, това не е нормално. Не, не съм, просто исках да го сплоша. Заключил се в колата. Как така? Еми, не мога да разбера, елате, сега. Вижте, вие имате бухалка, скрихте зад колата. Нямам бухалка, каква бухалка виждате в ръцете ми? Нямам бухалка. Жоре, снимай отдолу, има бухалка. Ама няма бухалка отдолу, няма какво снимаш сега. Какво снимаш отдолу? Господине, успокойте се. Какво ми снимате колата? Имате ли разрешение да ми снимате колата? Не, наистина се успокойте, защото... Спокойно съм ти... Да. Влез да ти покажем, ма. Спри да снимаш. Ти от София ли сте, извинявай? Какво ви интересува? Да видя да само къде да седнете отпред или отзад. От София ли сте, бите му? Как мислите, като ме гледате? Влезте отпред, айде. Софианка сте, нали? Да. Няма да ме лъжите само, защото... Не снимай там, бе! Да. Не снимай там, бе, ела тука, бе! Абе, не снимай там, ти казах, бе! Не, аз ще излезна. Не, стойте, стойте, извинявайте. Ама... Не, аз съм спокоен човек. Искам просто да ме изваждат ми из нервите. Вижте сега, много простичко, да ми химикалката. Гледай са. Искам да ви обясня. Така, вие се концентрирайте, аз ще му задам един въпрос. Не, не, мога ли нека първо аз да ви обясня за какво става дума. Мъкни ти от... Искам 75 лева от Централна гара до Студентски град. Нормално ли е това според вас? 75 лева. Да, 75 лева. Ма това е безобразие, как така 75 лева? Ма сега ще ви обясня, чакайте ме, вижте ме, това е Мерцедес, бе, това не е обикновено такси, бе. Чакай сега, бе. Господине, млъкнете за малко, бе, граждане. Мълкни малко, искам да обясня на жената за какво става дума. Вижте сега, ние тръгваме от 1-8-0-0-5-0. Чакайте малко, бе. Няма помпа, той няма апарат. От това прибавяме 169, нали така? Така. Виждате го това. Ето сега, какво показва? Показва ли 169? 69. Последните три цифрички. 169 ли са? Вече казах 169. Абе, мухльо! Точно така, защо не имате касов апарат? Стой, бе! Аз съм друг тип такси, не мога ли да разбереш? Ама вие да не би това е Мерцедес! Да не би да... Мерцедес е това! Аааа, това е... Да. Разбираш ли? Не, Мерцедес... Какво ще ти плесне един шамар, бе? Винаги трябва мухльо. Да се плаща, като гледай сега. И правиме сега 9 от 13. 9 от 13, 4. По 7 и колко прави? Значи 7 по 4. 28. Няма значение. 7. Както и да е. Закръгваме на 68.
Ако още един път кажеш, ще те се смачкам, разбрали бе? Аз съм спокойна, господин. Аз съм спокоен. Просто искам да го успокоя, защото той ето това е, разбирате, дължи ми 70 лева. 70 лева. Хайде бе, моето момче, плати си, ти си дошъл тук да ползваш неговата услуга. Хайде, извади парите и си плати.